Виждам аз. Пърлия там навътре в прасите. Още с инерцията детство за усилилките. Дай прав. Чай, че криво. Има ли някой да готово влезете? 8 номер стартира. Бегай! Добре, пускай го. Ами, не мога мръдна много. Как е ситуацията на това? Аре, бате, помогнете. Ще стартира 10 номер. Един падна долу в хастите. И хубавата да идете. Не е паднал, всичко е нормално, не спираме стартирането. Ти лут ли си, бе? Добре. Кажи на Дил да донесе хръстореза. Хръсторез! Ти добре ли? Да, ама. Физически, не емоционално. Да, бе. Емоционално сигурно е добре. Дай кръвина. 10 номер е в въздуха. Кой номер е във въздуха, повтори? 10 номер е във въздуха, 10. Ясно? Удари ли се? Не, бе, съм добре, ма. Слагай крилото. На старта ще я оправяме бърви да не се такова. Крилото най-добре да го набиваме така. И вървите в него, ако може. Друг май няма да дойде, а? Разкачил съм. Така, дай го това колан. Добре, това колан добре излезе. Другия. Така, ето и другия. Добре, до тук добре, което. И ще го сваляме и нека като може да го срежем този храст. Ако да може. Ще го хвърлим от другата страна и оттам ще го съберем. Ето край не знам. Трябва ли да го държим някъде или не? О, шит. Айде втори. Браво! Ето ги зализа. Хубаво, че това няма бодли. 12 номер е във въздуха, 12 номер. Разбрал. Какво става с пилота в хастите? Плитат го, че се е заплело, разплитат го. Добре. Иво, ето има още някакви да ги подвижиш, тия.
Още една има там.